да не грешающу се Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, родителем Бога свидетелствуваше Тебе, возлюблена го Тя, Сина именуя. И Дух виде голубине, известовавши словесе утвърждение, явлеся Христе Боже, и мир просвеще и слава Тебе. Не Господа си помолим, Господи помилвай, Господи си Христе Боже наш, който си ни заповядал да се трудим, за да изкараме на същата си прехрана и който си казал, че без Тебе не може да вършим нищо. Ти помагаш на всички, които се уповават на Тебе, ето и за това. Цялото ръководство на футболен клуб Созопол, всички, които ще се състезават в този футболен клуб, преди да започнат новият сезон, възлагат надежда на Твоята всемилостива десница. Затова, благи Господи, запази всички състезатели, ръководството, всички, които се трудят в този клуб, този град, всички, които живеят в него. Дай ни мир, безметежие, благоденствие през новата 2023 година, за да може всеки един, който си поставил целите, да ги изпълни. Родителе в глас и детелствуваше Тебе, възлюбленого Тя, Сина именуя. И Дух виде голубине, известовавши словесе утвърждение, явлеся Христе Боже, и мир просвеще и слава Тебе. Като всяка една нова година, първо да си честитим всички да сме здрави, за да може да свършим доста обемната работа, която ни предстои, защото през миналата година направихме една много силна първа половина и изключително незадоволителна втора половина на годината. И сега, за да излезем от това състояние, ще ни е необходимо много здраве и много работа, защото мястото на Созопол като професионален отбор и мястото на Созопол като град не трябва да е в моментното състояние на таблицата в класиране. Аз съм убеден, ние имаме в момента уникалната възможност да се представим с чест и достоинство и да покажем на всички, че можем да отидем в крайното класиране там, където ни е мястото. Всичко, което е необходимо да се направи от треньорския щаб, от ръководството на този отбор, ще се направи. Убеден съм. Хората, които са гости в лицето на господин кмета, на господин председател на Общинския съвет, на спонсорите, хората от управителния съвет, аз съм убеден, че ще направят всичко възможно ние да се представим както трябва. Но не е необходимо повече да говоря, сега ще дам думата и на хората, от които зависи този клуб и от които зависим всички, да ни поздравят, но само едно ще ви кажа и ще завърша. Аз съм убеден, че те ще направят всичко. Въпросът е ние да направим всичко. Ние да направим всичко възможно, да покажем на всички кой е Созопол като футболен клуб и като град. Благодаря, че добре. Момчета, първо искам да ви поздравя за стоицизма през миналата година, макар че, както каза и Румен, място, което в момента вземе по таблицата, не е задоволително, как да кажа, по-меко да се изразя. Аз съм сигурен, че всеки ще даде всичко от себе си. Искам да ви пожелая да бъдете здрави най-вече, защото без здраве във вашата професия няма как да се случи нещата. Това, което сме си говорили с ръководството на клуба и с Общинския съвет, с председателя и с съветниците, че ние няма да оставим клуба. Община Созопол беше много тежка ситуация и тази година, която мина 22-а, беше последната от оздравителния план, тригодишния оздравителния план и финансов, което за мен лично беше голямо предизвикателство и много трудно. И вие самите виждате, че това се отразяваше на вас. Аз искам се надявам, че едно, че повече средства ще се опитаме да отпуснем тази година, това ще бъде факт. И второ, че ще се опитаме да привлечем още много спонсори, които да могат да гарантират финансовото здраве на клуба, за да можете вие да бъдете спокойни. Браво! Браво! Чия, чия, чия,
Здравейте от мен, момчета. След това, което каза и Руме, и кмета, аз не мисля, че няма какво да допълним, освен това, че ние наистина вземем едно място, което не е достойно за нашия град, за нашия отбор и за това всичко, което е съградено в годините. Убеден съм, че вие ще коригирате това в пролетния полусезон, ще наваксаме и изоставането и всичко. Опитваме се ние, което е по силите ни и каквото можем да правиме. Със сигурност то ще предполагаме недостатъчно за вас, но ние ще надграждаме. Така че освен да ви пожелая много здраве, да нямате никакви контузии, друго няма какво. Продължавайте напред и защитавайте с чест името на Созопол. Много година също ще един път. Искам да ви пожелая на това място да се здраве. Да ви пожелая да излезем от тази група, в която се намираме като клуб. Аз съм такъв човек, който винаги първо търси вината в себе си и оттам нататък ще е в другите. Много се надявам всичко около нас да се оправи, да се влезе в рамките и в нормите. Знам, че има неща, които не само от вас са зависели. Както казах преди малко, на първо място аз търся вината в себе си, в ръководството, всички нас. Има грешки, които ние ще ги коригираме, но нека не забравяме, че нали, има неща, които много най-вече зависят от вас. Надявам се всеки да даде нужното от себе си през новия сезон, за да подобриме нивото и място, в което се намира отбора в момента, защото то не е присъщо за нас. Това не е нашето място. Искам да ви пожелая да сте здрави, целеустремени, да преследвате нещата, към които сме се устремили всички тренерски щаб и ръководството са задали към нас, да се подобри колектива, защото в последните месеци, как да ви кажа, може аз да ви реша, но че това не е нашия колектив, който принадлежи към Созопол. И не бяхме тая, както всички обичат да ни казват, крепостта и арената на... Никой не иска да идва. Нека да го направим пак това нещо, от вас зависи най-много. Се постараем, което зависи от нас да го изпълниме. Мисля, че всичко ще дойде на място. Искам да ви благодаря за търпението. Знаете за кое ви говоря, което вие го показвате към нас, защото ние имаме неща към вас, които трябва да си ги изчистим. Съм сигурен да ви го кажа, че това се случи най-бързо и скоро време. Ние действаме за това. Пак ви казвам, благодаря ви, че проявявате разбиране към нас, към клуба най-вече. Знаете, че аз, като ви обещава нещо, се случи. Ако знам, че има някакви неща, които няма да станат, аз няма да съм тук и няма да стана пред вас. Пожелавам ви още един път здраве и успехи за предстоящия сезон. Ай, се чувствам. Магин, Господ напред и ние след него. Нали, айде, Господ напред и ние след него. Нали така се казва? Следващия. Всички. И за здраве, пък аз най-контузен от вас. Да,
Ладно, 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 ладно,